Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. 30 септември е и днес е официално последният ден, в който ще може да си поръчате от лимитираният ми мърч. Така че ако все още има желаещи, които искат да направят последни поръчки, имате буквално няколко часа до края на деня. А октомври месец пък ви предстоят адски много раздавания, така че очаквайте ги в Инстаграм. И последно нещо преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техния сайт. Използвайки който при първоначален депозит получавате бонус до 100%, достигаш 200 лева или евро, при вторичен депозит получавате бонус до 50% и при трети отново до 100. Има едно но! Може да го получите само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега, да видим какво ще открием днес в TikTok. Представете ли си да бързате за някъде и да видите една такава шатричка, ходеща по булеварда? И вятъра си алюшка наляво и надясно и вие се чудите откъде да я заобиколите. Оф, как майка ти чисти рано сутрин и също ти казва, че искаш да спиш до късно. За мое щастие, у нас не се е случвало скоро да се пуска пръхосмокачка сутринта рано. Преди като се случва, ще направо откачах. Аз тък му имам 1-2 дни да се разпия хубаво и то. Да. Ебе ме прекрасно! А тебе те е лизал само! Ебе ме прекрасно! Е, не! Стига, бе! Си ли малко старичка за такива работи? Няма как да не натисна върху коментарите. Жоро, на какво попадна? Хора на години как може да се излагат по такъв начин? То точно тогава грам не им пука, често казано. Когато си прекалено искрена. Ти бабата душа носи. Ако продължи да чета, ще умра. Айде на ракията. Батката кайма си прави. Ракийка си пива. Интересно. Май повече набляга на пиенето обаче. Добре, интересно ми е какво ще се случи. Много се радвам, че най-край останахме сами. Мръзна ми от тия паркове, откакто сме гаджета, бе. Далино, ти ли си, татко? Ага. Каза, че баща ги няма. Ти нищо, так му ще запозная с тати. Ай, баща и! Ела, моето миче, изхвърли това се оха, че става април месец. Ей, това ще стане лошо. Усещам го. Е, това е охата на тя. О-оу. Какво сме, Далино? Здрасти, тате. Това е новия ми приятел, Анатоли. Анатоли? Е, хубаво. Той без той от стария ти приятел почти нищо не остана. Ама тука, сега да го отключи. Това прича тучко. Сега да го отключи. Ютията съм забрал вкъща. Готин, бърз са полези ми в хата, бе. Анатолий рязко се спече и дим да го няма. Кво е той? О, не. Не. Защо? Топ секюритито на село. Когато мама била по кръчвите през цялата бременност. И аз съм прихванала в корема. Let's go! Фактът, че медузите са оцелели 650 милиона години без мозък, дава надежда на много хора. Предстои да разберем. Кой е това? Има ли О, маймука! Искам и аз. Глада я! What? Целувка? Това как си отваря устата, чудо? И сега ще я хапне. Щастлива маймунка! Даже и акробат!
Абе, те нещо май са я обучили. Добре, не знам къде е това място, но определено искам да посетя такова, където мога да имам контакт с маймуните. Не, я е страх обаче. Оп. Айде, другар до живот. Само не знам какво си прави с устата, но е гнусно. Какво е това? Сега ще щупи нещо, нали? Замина телевизора. Браво. Че искам да ти кажа, че това не... Ако ме качиш в TikTok, аз ще те убия, разбираш, ще те намеря. И тебе. И аз то лице искаш да ти кажа. Аз не питам такива работи. А какво, за еврото ли? Трябва ли, да имаш... Ехо! Не работиш. Трябва ли да имаш висше образование, за да си успешен човек? Ние учим в надвес. Очевидно не. Хора, учете, хайде до туалетна. Деца, учете! Значи искам да ти кажа, че... Малко противоречия. Той още не започна, момчето, те вече го засипаха. Изглежда като Боби Браун, дали бе? Между другото... Коя столица искаш да ти кажа? Да, има нещо наистина. Чичо ми притежава мост. Кажи често. Той даже ги таксува. Е, не брат. Ей, това е. Той пича взел една дъска и... по 1 евро за преминаване. 500 човека, днес ще му е добре. Когато завали в зоопарка. Ха-ха! Има се маймунка! Леле! С черката на глава бягаше! Аз и майка ми, когато се опитваме да сме сериозни. Да. Винаги е така. Когато трябва да си сериозен и те избива на смях. Не знам как работи. Моля! Как имате сили да ходите, бе, момичета? What the fuck? Кой е това? Специален поздрав за Грозданчо. Купичката. Докът не видя всички седмици, няма да спа. Моля! Да играя до сутринта. Таз вечер джакпота хваща. Моля те, машинке, моля те, моля ти се, ма. Не, защо? Добре, пича очевидно е бил доста спел да качи това видео. Искам да видя коментарите. Надявам се да не са много шокиращи. My Ranked Teammates. Аха, да. Специален поздрав. Ти май не си от Варна. А това откъде е тръгнало, защото тиктока ми е пълен с тая глупост. Буквално трябва да скрона 300 тиктока, за да не попадна на такъв. Ей, брат, че каква е купата? Уя! Яка така, кама. Прибирам се ти. Прибирай се, какво ще правиш у вас? Имам малко работа. И ще да свършим малко работа. Не се познаваме, съжалявам. Спокойно ли ще се познаваме? Ако се познавахте, можеш иначе. 1,80 м, батки. Батки? По такива си пада, добре. Имам гол в тройка. С турбо? С турбо! Добре. Добре. А ти, какви момичета се бавиш? По малки лисички котерачета. Но ти да нямаш някакви екзотични фетиши към малки джудженца? Не, към деца. Тук не мисля, че има нужда от коментар. Това, което видяха, беше достатъчно. Имам само един единствен въпрос. Не искам да ви попитам, откъде знаехте, че ще идвам? Откъде ли? Ами да, защото вижда. Видях, че сте подготвили вазелин от сега. Момичетата напуснаха плажа. Добро утро, успешни млади хора. Време е за ставане. Нов ден изгря. Слънцето вече е много високо. Съседи. Когато видя толкова весели, шумни, позитивни хора сутрин, направо ми идва да се задуша с възглавницата. Аз такъв 3 часа си отварям едното око само. Въйманяк човек, Вилберто, немаш идея. Слушай ме са, пич, ти го кажа много внимателно, брат. Вече не си на село, разбираш ли. Няма да минеш с тия номера въй и мъй, брат. Почни да учиш езика. Защото тук ще ти си добре. Да цеш се. Абе, брат, ари хуй има да ядем, ако искаш. Да ходим, да ядем. Пич, ти за къв се взе, бе? Аз трябва ли ти напомням, че си от провинцията, разбираш ли? Знаеш ли какво, брат? Защо съм чувствието ви се качили на бето, брат? Защото ви позволихме да дойдете тука!
Селендури. Ехе. Там лоза не се чувал ли си? Много ясно, че не си, бе. Погледни, бере, погледни. Добре, добре. Това нищо им няма. Е, какво? Чужденци са, не виеш ли? Какво правят в София, бере? Какво правят? Тук се напълни само с изпаднали германци. Е, това искам да знаеш, брато. Въйма някак че каква визия. Физиономията накрая просто беше покъртителна. За жалост, като само в София има по-големи възможности, много ясно, че всички искат да отидат там. А това пък често казва на мен с диалектите и това, че се събират толкова различни хора, ме кефи. Поне можеш да чуеш нещо по-различно и необичайно. Пранк с плюшена мишка. Оле! Айде, бягай! Лелей! Той пича направо в букука се хвърли. Въй, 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 въй! Когато пресметкаш на Вера. Стига, бе, 100 фенер ми взема от четива. Ха, нали? Аз така като видя някой приятел по улицата и направо го слепявам. Чакай, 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 чакай. Няма, няма да те изпитал на 100. Чакай, чакай, да. Я, това е драго. Слушай, студент ли си сега? Да. Коя година си? Втора година? Да. Колко още ще остава? Още две. Харесва ли ти студентския живот? Тежък ли е студентския живот? Много е тежък, между другото. Много е тежък. Много е тежък. Всеки ден дискотеки, брат. На квартира ли си или на общак? На общак съм. На общак? За съжаление, да. Защо? В кое състояние общака? Покъртително състояние. Ужасно. Всеки път, като си отварям хладилника и трябва да се бие с мишките, между другото си взема храната. Горкия, братле. Добре, слушай сега. Ако ни обещаеш, че ще избуташ до края университета, ще дадем 20 лева от Кредирект. Искаме да подкрепяме младите, така че обещаваш да избуташ до края. Тия 20 лева ще заминат за салфетки или трудно. Чашки алкохол в дискотеките. Ето, братле. Може да се басираме. Подкрепяме младите и да знаеш нещо, което трябва около университета. Винаги може да се обърнеш към нас. Разбира се. Супер се. Айде, е, чакай. Отивай да ги харчиш, със здраве. Новина. 22-годишният Джоро Мустафа се е сбил с трамвай номер 32 след употреба. Новина. 22-годишният... Сбил се с трамвай. Добре, по принцип аз не гледам новини и като цяло не гледам телевизия. Като случайно баба ми е пуснала новините, направо се отчаивам от това какви тъпоти просто дават. Буквално 60-70% от новините са ги сложили там като пълнеш и слушам само някакви безмислени глупости. Поеме тук. Послъщо цели нещо или какво? What the fuck, брат? Съжалявам за хората, които гледат този клип от телефон. 10 минути ядо, приядо, но пак съм, пак съм гладна. Имам апетит, но няма храна. Преди 10 минути ядо, приядо. Милото кученце. То моето така, един ден хапне... Я има един път, я няма един път в деня. И на следващия ден, цял ден мери храната. Не го знам, що е тъй. А постоянно има в купичката, не като раз сме го оставили гладно. Е, Мария, я не мисля, ще ти покажа снимките. Снимки? Какви снимки? Като мака, защото не искаш да ги видиш. О, и сега ще има с някоя друго момиче, тъй. Нали? Отваряй, да гледаме. Парям. Са някакви... Което е? Ай, аз се ходим вече, че то са. Е, Мария, явно не искаш, трябва да ти покажа снимките. Приключи! Айде да учим в кино, бе. Много ли на романтична среща? После ще изтеглим за мудата. Разбира се. Напълнил водичка от къщи, какво ще е днес. Конц, как гладна бе, нали ти кажа да ядеш у вас, бе? Аре, пръстане. Добре бе, добре бе, шире, бе. Хареса ли ти ресторант? Ядохме в KFC. Пак си неблагодарен такъв. Между другото, паркинга е по 2 лева на човек, да знаеш какво. Айде да отидем до киното. Да си плати всичко. Даже и за времето, което му е изгубила според мен. Какво да каза на нашите? А фак, някой през прозореца ли се опитал да влезе? Май е било тежка вечер. Какво имаме тука? О! Мишка нинджа! И сега ще излезе, нали? Оп, мале, как се промуши! И момичето с камерата обаче си изкара гласните струни направо. Вървя си аз. Когато съм останал без пари да и видя тате. Исус! Исусе, вървя дай 5 лева! Оф, минаваш покрай момичето, той да ви успокоява, защото има петица на контролното. Имаш стройка. Не се притеснявай. Няма смисъл да те разстройваш. Пиче е мега чил. Отпусни се, отпусни се малко. А на здраве. Според мен се отпусна малко повече този дявол. Отпусни се, отпусни се.
отпусни се. Бая се отрязал май. Е, премалко падам с колото. Е, къде съм тук? Не мога да става. Панах на земята, се прибих. Но се напих не скалът. Той пича, няма стане, се оправя, ще снима тикток. Панах на земята вече. Да, видяхме. Е, сега панах преди малко. Ей, това понякога преживяванията с пияните хора са по-забавни от всяко друго нещо, което си виждал. Толкова много искам да му изпея тая песен, ама тата ако го набара... ще боли! Какво ми казва? Айде, кажи го! Айде, каква съм? Дефектна. Ау! Е, нали ти си ме правил, твоя вината? Еми... не знам кой ти е правил. Леле! Чизни! Беги от тук, айде! Какво? Безскрупулен. Виж, поне ти е забавно. Ирина. Алекс, малкият брат. Дърпа на аргиленце малкия. И се прибира след 15 минути. Оу. С това писане от трети клас. Оле-ле! Толкова много работа за вършене. Давай, брато! Let's go! Чисти бързо! Търкай! Давай, че се прибра! Стълбите! Отключва и... всичко е точно и сега ще има нещо оплескано. Ей, чисто и подредено. Какви са тези гащи в ходилника, ле? Винаги когато бързаш, нещо е така се оплесква без да си разбрал. Братовчетка ми ме закара в гората да правим нещо. Какво по дяволите ще прави в гората? Не, обича мъже! Не мога! Обича! Братовчетка ми ме закара. Кажи на братовчетка ти да ми пише. Кринч! Точно така, Боби, и аз обичам мъже. Оправиш ме, Мария? Оправям си багажа преди ти да си започна. А, тук нещо е станало. Колко малко ти отраска колата. Колко малко? Еми, бронята остана на пътя. Ау! Цялата броня. Верно ли бе? Да, я ти помогна. Пътувай! Оправиш ме, Мария? Е, тъмън си викам, ще го хвърли наистина. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте. Разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!